назад и силно. Че на този гол връх по случая, така тих и спокоен, огрян от жаркото юлско слънце, ще ги настигне смъртта. Тъмната юлска нощ, четниците дочуват звукът на българска гайда и се оправят натам, откъдето се чува звукът. Каквото и да се намери за ядене, колкото и малко да е то, трябва да се пази и дали по-равно. Но гладът и умората надделяват. Но щом вижда, че първата група се изяли всичко, разсърдва се ужасно. Никой от четата не е виждал хаджията толкова сърдит. Но този път той е неукротимо ядосан. Местността, която избират за почивка, четниците лягат да си почиват. Отпратни Казанлък. Около конака се събират на групи, казва му: Христо, сега сме една чета. Една участ ни очаква и затова няма нужда от две знамена. Македонски разковава знамето, хвърля коло му на една страна, а знамето грижливо сгъва. 700 дола са насочени към 30-ната юнаци. Трябва да се вземат мерки за отбрана, но какво да видят? Цялата дружина е дълбоко заспала. Развикват се, будят трудно хаджият и той, заедно с часовите, започва да води четниците. След виковите на войводата и пак падат като пияни. Но най-сетне, кой смушкане, кой свикане, те се събуждат. Неприятелят постепенно откръжава малката дружина, оказала се на открития от всякъде връх. Куршуми политат върху четните куршуми. Момчетата стрелят отчаяно. Само след още един два залпа и по-голямата част от четата ще бъде избита. Неравната битка продължава над 3 часа. Тези напрегнати минути вражески куршумо отва юнашкото му сърце. Хаджият е тежко ранен и малко остава да потне в ръцете на нападателите си. Но въоръжен с револвера, той се пори до последната минута. С енергия, достойна за друго, по-добро време. Група от паши бузук настъпва право към четата. Гъста мъгла от пушечни изстрели обръща върха. Възползвали се от това, десетината на брой останали живи четници разделено се хвърлят върху нападателя, за да избягат от тази печална обсада. Последните стрелети мнозина от четниците падат геройски. Тълпата Баши Бузук се отказва от преследването на четниците и се пуска към тези вече, които ги няма. Да ограби и довърши падналите в боя.
Долинските мъхове четниците понасят жестоката участ, която всеки от тях смътно е предчувствал, върляйки се в боя. Овладани от решимост и готовност за саможертва, те се сражават до последен дъх, до последна капка кръв, показвайки на сънародниците си, на Европа и целия свят, как се умира за свободата и независимостта на своето поровено отечество. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Прекрасни песен поемнат, тихо нагазят в трева зелена и при юнака дойдат да седнат. Една му с билки раната върши, друга го пръсне с вода студена. Третя го в уста цело не вържа, а той е гледа мило с мена. И плеснат с ръце да се пригърнат, и с песни хвъркнат те в небесата, летят и пеят турда усъмнат и търсят духът на караджата. Два лева на